След екшена с стрелба вече има обвинения срещу полицаите, арестувани с дрога. Това съобщи главният секретар на МВР Георги Костов. Служителите са заловени след операции на вътрешна сигурност в МВР. И двамата са на най-ниското ниво в охранителна полиция. Единият е работил в метрото, а другият в едно от столичните райони. И двамата нямат отношение към сектор наркотици в МВР, увери главният секретар. Имат действително участие в наркомрежа. Това мога да кажа. Не са оперативни служители. Тук не става въпрос за осигуряване някакво спокойствие на наркодилъри. Тези служители имат действителна роля в наркоразпространението.